избрахме мястото на тази пресконференция, Факултета по журналистика на Софийския университет, защото проектът Европейски парламент 2025 включва един комплекс от дейности, базирани на Бялата книга на Европейския съюз. Това е един процес на обсъждане на бъдещето на Европа към 2025 година. И ние много се надяваме, че вие сте журналистите, вие сте експертите по комуникации, които ще отразявате тези събития, които ще правите достъпни и популярни политиките. Искам да ви кажа, че с нашите документални филми, които ние ще направим, Българското пътуване в Европа, ще заведем всички вас на тези места. И ще споделим с всички вас това, което ще реализираме като телевизионен продукт. Избрахме нашите основни герои на трите документални филма «Българското пътуване в Европа» да бъдат четирима младежи, млади хора. Двама от тях са студенти, са завършили студенти миналата година в Факултета по журналистика и масови комуникации. Ние сме много горди, че избрахме именно тях на един доста тежък кастинг да участват в нашия проект. Всъщност идеята е, че ще обикалим различни по-набелязан от нас маршрут, интересни, поне според нас, малки и големи населени места в страната. В това мобилно студио ще излъчваме видеоматериали, свързани с работата на Европейския парламент, свързани с неговата организация, с дейността, с политиките, по-важното и с политиките, които оказват влияние върху живота на хората. Но може би най-любопитното ще бъде срещата ни с самите хора, защото от тях ще търсим обратната реакция, това как политиките на Европейския съюз пряко влияят на техния бит. От всичко това ние ще излъчим и два документални филма. За първи път преди две години ние се осмелихме да кандидатстваме директно в Брюксел с поредица от продукции и имахме щастието и късмета нашия труд да бъде оценен и да получим за първи път грант от Европейския парламент. Стъпвайки на този опит, общо взето ние си поставихме за цел да продължим да се развиваме в тази посока, защото си давахме сметка, че на фона на ангажиментите, ролята и ценностите, които Българската национална телевизия има да изпълнява, този род дейности и работа по подобни проекти наистина имат огромно значение. За мен е истинско удоволствие и сърдечно благодаря за поканата. Форматът е наистина изключително креативен и приветствам целия екип на Българската национална телевизия. Със сигурност ще спомогнете за това ролята на европейските институции да бъде по-близо до българските и до европейските граждани. И се радвам всъщност, че тук сме поканени с Теодор Стойчев, тъй като сме представители именно на двете институции, които създават европейското законодателство. А именно той в качеството си на представител на Европейския парламент, а аз в качеството си на представител на Съвета на Европейския съюз. По принцип темите, свързани с европейския дневен ред, с европейските политики, много често звучат от една страна абстрактно, от друга страна така строго експертно формулирани. Именно вие с вашия екип и с интелектуалното въображение, което имате като професионалисти, ще може да покажете на всички граждани, че всъщност всички законодателни инициативи, всички политики, те са отражение на потребностите и на очакванията на европейските граждани. Те са отговор на това, към което се стремим, именно да живеем в една по-добра Европа. Бялата книга на Европейския съюз. В интерес на истината, идеята за Бялата книга дойде така в движение. Ние вече бяхме започнали да готвим проектното предложение, когато беше представена Бялата книга официално. И ние решихме, че можем да стъпим и на петте сценария, които бяха заложени в нея. Така че да можем да изготвим едно проектно предложение, което действително да е изключително актуално
и да отговаря на потребностите на този етап на развитие на Европейския съюз и на потребностите на българските граждани, които да могат да разберат много повече за това, по какъв начин се формират политиките, как може да се влияе върху тези процеси, да могат гражданите да взимат информирани решения относно това, което се случва в Европейския съюз. Умишлено ли избрахте излъчването на 5-те телевизионни продукции да съвпада с периода на българското председателство на Съвета на Европейския съюз? Ами, това нямаше как да бъде точно нарочно, но ние го имахме предвид, когато готвихме проектното предложение, защото процедурата беше обявена в началото на лятото. И тогава беше ясно, че периода за изпълнение на проекта всъщност е до края на юли следващата година. А това съвпада с българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Затова и ние сме имали предвид това, разработвайки проектното предложение, и съм сигурна, че това също даде допълнително точки при оценката на нашия проект. Смятате ли, че програмните линии ще помогнат на хората да направят по-информиран избор по време на евроизборите през 2019 година? Да, това е поне нашата цел, защото в много случаи хората не са достатъчно добре информирани за своите права, за своите възможности да влияят, за това какво зависи от тях. Нашето желание и стремеж е действително да им разкажем първо как действат институциите, каква е ролята на всяка една от тях и разбира се в центъра законодателната, каквато е Европейския парламент. И от тук нататък, когато дойдат изборите за евродепутати следващия път, смятаме, че ние ще сме направили една доста голяма стъпка напред в информирането на българските граждани.